слушайте. Не е много добре. Добре. Айде, какво гледаме, момичета и момчета? Живота на наркоман. Един приятелка се извинява на приятеля си или обратно? Не, заема. Заема. Извинявам се, да разбрах. Заема, гледаме заедно. Начало. Да, уникален е пръснена. Много е красив. Мерси много. И ти ми липсваш супер много. Да. След малко ще тръгвам да подпиша документите. Чакай, че дъщеря ми тук. Айде, ще се пада по-късно. Къде ще ходиш пада? Не е твоя работа. Не е моя. Не. Аз бъркам ли се в твоя личен живот? Не, ама и пари ли ми даваш? За какво пак са ти? Па за личен живот. Как за това? За някакви безоти? Да ти плащаме лечението, храните и какво ти искаш? Ами, други нужди, освен обучение и храна. Какви нужди? Ми разни. Аз бъркам ли си в твоя личен живот? Не, ама ти си по-малко от мене и не трябва. Ама по-хитра и по-умна. Няма да се махне, бе. Да, по-близки на кукурич. Постоянно ти купувам нови дрехи, ти не ги носиш. Ще пуснем тия дришняти, бе. Да се махнем. И къде Ти ти ми отидеш? Къде ти отиде в гърлицата? Кога огрите? Която ти подарих на миналия рожден ден. Кой? Аз не помня вчера какво съм яла, тя ми говори миналия рожден ден. Искам да го гърлица вечера. ми подари. Кога? До вечера, като се Какво? прибереш. Къщи. Аз мога да не се прибера. Да, постоянно не те виждам. Ми, Със седмици някой път. що ти е много? Между другото, ти да ми дадеш някакви джоби. Всички имат айфон, има айфон и мене, брат, че никой. Какво е това? Какво? Ти родител ли си или какво? Родител съм, естествено. Какъв родител си ти? Добър. Добър. Да. Да ми ходиш да ми... С едни хора там. Как ти не се бъркай в личния ми живот? Кой си налия една студена вода? И да те полея с нея, нали? Не. И сега какво? Къде ще ходиш? Ако обичаш... Добре, бе, дай ми някакви пари, бе, човек. Аз какво да правя? Как да живея? Моля ми кажеш, как да живея, като майка ми е тъпа? Ей! Не ми говори така, момиченце. А как? Ходи да учиш. Да уча? Да. Бе, мамо! Аз съм завършила, бе, мамо, бе. Да. Не. А университета? Какво стана с него? Да ти кажа, заминай той. Това, защото... Не се и очудвам. Върви да си оправяш кое? Гемиите. А парички? Малко. Не. Сериозно? Да. Това майка си ти, бе! Нали работиш? Нали щеш да станеш по-отговорна? Да, бе, работа. Разбрахме се. Аре, май се от тук, бе, ти тъпата майка, бе. Какво? Къде съм? Не. Къде съм? Имаше пари на масата. Не. Чепа си ги изпушила, бе, човек. Аз съм ги изпушила. Да. Аз не пуш. Цигари. Точно, ти ли. Върни си ми парите. Къде си ги сложила? Тук. Като ти дара един. Айде, маха ми се от погледа. Кажи, Какво правиш? що така не просто ти във вестник? Фи, бе. Може би бил жена си, че не приложи. Ще тя да не се казва Ана. Кой не знае как се казва? Чакай, че моята майка няма мъж. Чакай, ще се притесни. И какво ще правиш днеска? Искаш ли да ходим, да вземеме? Да вземем какво? Не, ще се притесни малко. Не съм взел заплата още края на месеца. Да. И ти ли нямаш пари, бе? Изхарчихме ги последния път, като искаше да ходим да си вземем. Да, но не искам пак. Сега искаш пак, ма тези пари да не падат от небе. Като взема заплата. Ти гаже ли си ми, бе? Какво съм ти, бе? Я се чуда. Къде се чудиш, какво правиш към мен тогава?
Няма нещо, я. Ами както ти казах, нямам. Ти си един същия като майка ми. Пак си. Тъжно ще се гледа. Добър ден. Ало, тук се чука. Защо нахувате така? Защото... Иска да се извиня, че вчера не дойдох на работа. Тъмън оправям вашите тук документи. Вижте, цял месец не сте се появявали на работното си място. Не е вярно това. Как ще не е вярно? Вижте, ето тук има едно зелено, дето съм била. Да, извинявам се. Да. Веднъж за миналия месец. Извинена сте, няма Да, проблем. добре. Аз да питам нещо много Да, важно за кажете. мен. Тъй като все пак се извиних и си мисля, че този веднъж може да ми бъде заплатен. Моля? Ма вие сте и нагла. Това е безобразие. Поне Заповядайте. Това. Уволнена сте. Вие. това. Уволнена. Сериозно? И няма да ви дам нито един лев обезщетение. А сега, ако обичате, напуснете кабинета ми, защото си имам работа. Признахте ми. Виж, майка ми, това е... Боже, не съм съместнала. О, бейби, какво става? Ти нали знаеш, това беше нормална цигара, аз не съм... Да, и аз така. И аз, да. Някакви други Да, хора. и аз. Абе, И за какво дойде? да те видя, аз много време не сме се виждали. Да, бе. Ти За как какво си? друго? Бия, въртим бизнес. Не знаеш. Да, чух. Хубаво твоето. Абе, ти не дей да се забравяш такива неща. Що? Какво? То да ме много харесва, между другото. Ето малки момиченца като те не бия се замесят такива глупости. Аз съм те предупредил много пъти, че ще се пристрастиш. Ти не ме слушаш. Не е вярно това, аз не съм се пристрастила. О, хич, затова идваш тук, нали? Да. Ама ти имаш ли? Имам, виж сега, имам всеки неща. Ти не О, знаеш. искаме тук. Чакай, стой тук. Не може, това е една голяма саска. Аз ти не ги обичам. Да, но това е White Widow. Това е много силно. Добре. И още. И също така е много скъпо. Колко е? Ти нямаш толкова много пари, А така ти че. имаш ли? Да ми услужиш. Виж сега, ти си младо беше. Хайде. Моля те. Ти помниш ли онзи път какво ти правих аз? Да. Искаш ли това? Айде, дай ми едно такова и ще го направим. Слушай Ще го сега. уреда. Чакай, малко. Знаеш аз какво работя, нали така? Да, знам. Да. Искаш ли да станеш член в моята група? Ама ще има ли сериозно такова нещо за мен? Всеки ден. Да, ще има. Нали Значи знаеш? да, много ясно какво ме питаш, бе, човек. Обаче ти си красиво момиче, нали знаеш какво ще работиш? Какво ще работя? Интери, танци, манци, после с клиентите може нещо... Ама ще има ли такова? Ще има предостатъчно пари за такова, обещавам ти, казвам ти, ще има и бяло ще има също. Добре. Да пита сама, имаш ли? Казвай, говори. Да ми дадеш малко пари, защото трябва да върна на един друг човек с такива неща. Малко. Няма да има пари. Ама обещаваш, че ще свършиш. Виж сега, Да. аз няма да ти дам пари, аз директно ти давам... вземи, че ти цигарет, така. Чакай, само след това от белото не ти Да трябва. ти ги вече. Внимай с белото. Ще всичките са пари. Така е. Чай, че се обърках. Е, Кое е най-силно? Отдалеч. Покажи. те всички могат да оттепат. Добре. Значи, да. Добре, имаме белка. Аз ще ги таковам. И тебе ще таковам и... Ще имам такова. Ще имаш такова, добре. Аз вече съм разкопчащ, къде го точно. Добре. Айде, до другия път. Добре.